Предлагаме ви уютна еднофамилна къща на 5 нива с РЗП над 500 квадрата, топла връзка към двоен гараж и 800 квадрата двор. Готова да се превърне в новото ви семейно жилище. Заповядайте да я разгледаме. Къщата се намира в село Паталеница, само на 11 км от Пазарджик. Разполага с соларни панели с мощност 10 кВт-часа, два панела за топла вода, които подпомагат отоплителната система и бойлера, термопомпа въздух-вода, котел на дървени пелети, сондаж с дълбочина 42 метра, както и система за автоматично поливане на двора. Всичко е проектирано с мисъл за дългосрочен комфорт и ниски експлоатационни разходи. Първото ниво на къщата ни посреща с просторно и светло антре, което плавно ни отвежда към основната дневна зона. Тук се разкрива впечатляващ хол с камина, място с маса за 10 човека и елегантно разположен ъглов диван, който създава усещане за уют и представителност. Големите пространства и естествената светлина дават усещане за простор, а директният излаз към двора превръща хола в естествено продължение на външното пространство. Кухнята е решена в модерен и функционален стил, с внимание към всеки детайл и удобство при ежедневна употреба. Пространството е организирано така, че да съчетава практичност и естетика без компромис с визията. На следващото ниво се намира родителската спалня. Просторна, светла и изключително комфортна, с директен излъз към тераса. Към нея има и самостоятелна баня с тоалетна, както и широка гардеробна, осигуряваща достатъчно пространство и удобство. Тук е разположен и охранителният център на къщата с пълна видимост към видеонаблюдението. Дискретно решение за максимална сигурност и спокойствие. Изкачваме се още едно ниво нагоре и попадаме в детското пространство, проектирано като напълно самостоятелна зона. Двете детски стаи са обособени с усещане за пространство и светлина, създавайки спокойна и вдъхновяваща среда за растеж и развитие. Всяка от тях предлага отлична функционалност и индивидуално оформление според възрастта и интересите на децата. Пространствата са достатъчно гъвкави, за да се адаптират както към игра и обучение, така и към пълноценна почивка. Етажът разполага със собствена всекидневна перално помещение, както и баня с тоалетна, което осигурява комфорт и функционалност за цялото семейство. Следващото ниво е просторно и добре реализирано. Предлага пълна свобода на интерпретация, като основна спалня, допълнителна детска стая или самостоятелна гостна зона. Помещението е допълнено от отлично организирана гардеробна, създадена да отговори на нуждите на съвременният начин на живот. Банята с тоалетна е като частна спа зона, в която джакузито заема централно място и създава усещане за хотелски стандарт в уюта на собственият ви дом. Последното ниво на къщата разкрива своята зона за пълноценна почивка. Пространство със собствена сауна и баня с тоалетна. Това е мястото, където ежедневието остава навън, а комфортът и спокойствието са водещи. Имотът разполага и с двоен гараж с топла връзка, който осигурява удобство и практичност през всеки сезон. Ако виждате тази къща като бъдещият си дом, телефонът на Александър Ушев е в описанието. Ние сме Явлена Пловдив.